С проекта се прецизират и се допълват текстове, за да се подобрят възможностите и реда за приемане на българските граждани в доброволния резерв. Разширяват се възможностите за повишаване в звание на резервисти и запасни. Регламентира се присвояване на военно звание лейтенант на българските граждани, придобили квалификация офицер от резерва. Проектът регламентира приемането на служба в доброволния резерв на български граждани, освободени от военна служба без конкурс. Създава се възможност резервистите да заместват отсъстващ военнослужещ и да бъдат назначавани за временно изпълнение на задълженията на вакантна длъжност за военнослужещ и в други военни структури, а не само в тези, където са назначени. С предложените разпоредби се осигурява по-добра възможност за комплектуване на военновременните формирования от въоръжените сили с тази категория запасни. В нова наредба на Министерския съвет предстои да бъдат регламентирани редът за обучение по военна подготовка на българските граждани за защита на отечеството на доброволен принцип.